Заместник ръководителят на специалната мониторингова мисия на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа за Украина Александър Хък заяви, че той и колегите му продължават своята дейност по съблюдаване на примирието в източна Украина, въпреки инцидента от неделя, когато при взрив на мина загина един служител на ОСС и двама бяха ранени. Хък уточни, че загиналият е американец, а ранените са от Германия и Чехия – на 23 април мина, избухна под патрулен автомобил на инспекторите от ОСС Край Луганск и причини смъртта на един наблюдател. Александър Хък призова двете страни в конфликта да премахнат всички мини и взривни устройства от Донбас. Мисията на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа за Украина остава твърдо ангажирана с изпълнението на мандата и задълженията си за допринасенето на мир за хората от Украина, каза Хък. По-рано проруските сепаратисти от Луганск хвърлиха вината за инцидента върху украинската страна.